Ето нещо, което повечето хора правят с личната си карта и е напълно погрешно. Много години съм работила в банковата система и една ситуация се повтаряше постоянно. Искам лична карта и получавам отговор. Не я нося. За какво ви е? Това са лични данни. Ама аз ще ви кажа егенето. Само че идеята на личната карта е именно да се идентифицирате с нея пред различни институции, включително и банки. Тя трябва да е с вас, а не да стои в къщи за нова. Освен това, банките са администратор на лични данни. Това означава, че те имат правото да изискват и обработват тези данни. И нещо много важно. Ако просто си кажете егенето, как ще докажете, че то е именно вашето, а не да речем на брат ви? Да, виждала съм и такива ситуации. Затова носете си личната карта. А вие носите ли я или разчитате просто да си кажете егенето? Пишете в коментарите.